Здравейте, прекрасни хора! Да влезе декември, да влезе последния месец от годината, може би това е най-чакания месец от цялата година и от възможно най-много хора, които нямат търпение да дойде този месец, в който буквално празнуваме живота, сетивата ни празнуват живота. Месец декември. Най-честото нещо, което чувам през този месец, е това, че колко бързо минавала годината, колко бързо се търкували дните, колко бързо, като че ли беше вчера миналата Коледа и миналата Нова година. Обаче, всъщност, времето минава по един и същи начин. Всяка една година има в себе си точно определен един и същи брой от дни. Времето минава бързо наистина тогава, когато ние от сегашната си позиция се обърнем назад и видим всъщност как наистина като че ли вчера беше предишната Коледа, предишните празнични дни, предишната Нова година. Обаче ако се замислиш, точно този един месец, точно последния месец от годината е времето, в което ние като че ли абсолютно инстинктивно правим най-много равносметки за себе си и за живота си. И ако се обърнеш назад и ако погледнеш не годината като нещо, което много бързо се е изтъркулило и много бързо е преминало, а ако погледнеш тази година през очите на човека, който е преживял толкова много неща през тази година, който е осъзнал толкова много неща, който е преминал през толкова много уроци на живота и който всъщност е научил толкова много през тази година. Тогава ще изпращаш годината, ще правиш равносметки за тази година, не като за нещо, което много бързо е отминало, а по-скоро за нещо, което е привнесло в живота ти, привнесло в твоите личностни качества много голям градеж. Всъщност, уверена съм, че ако се замислиш и ако се върнеш назад, ще осъзнаеш колко много прекрасни неща си научил, си преживял, си сътворил, си създал през тази цяла година, която вече е в своя край. Да, имаме още цял месец, но вече сме в самото навечерие на края на годината. Днес е първия ден. Честит декември на всички прекрасни хора. Днес е първия ден от последния месец на годината. Един месец, който носи със себе си едно различно вълшебство. Една различна настройка. Тя лъха буквално от всякъде. Едно настояване за празничност. Една наистина с аромат на канела, джинджифил, ябълки печени, аромат на домашен уют. Едно настояване за празник на душата, за празник на сетивата, за това да празнуваме живота. Твърде много взимаме на сериозно живота и твърде като че ли все повече хората толкова забързани в преследването на някакви неща, че забравяме да отделяме време за ценните неща. Забравяме просто да забавим темпото, да се отдадем на момента, да се насладим на аромата на мига, да отделим време за хората, които наистина са много важни и скъпи за нас. Ето това е месец декември. Време, в което мислим за подаръци за близките си хора, въобще за близките си хора много повече от обикновено. Време, в което се събуждат едни други чувства, емоции в душите на всички хора. Време, в което най-вероятно ще бъдеш благодарен и щастлив за това, че не само през този месец декември добротата, истинността, стремежа към празнуване на красивото в хората и в живота са били част от твоята цяла година. Не просто от един месец или няколко седмици преди Коледа, когато наистина всички се втурват да правят добри неща и да мислят добро, да чувстват добро и това е супер прекрасно. Но ако си дадеш сметка, че за тебе цялата година е била точно такъв стремеж, точно такова стремление към одухотвореност, към доброта, към това да намираш границата, баланса между доброто,
към самия теб и доброто към всички хора, които са около теб, ако наистина се усетил, че цялата ти година е била такава, то тогава декември ще се превърне в един истински празник, в едно истински празнично поле, което да обитаваш. И нещо много важно. Помисли за хората празник в живота ти. Хората празник, хората около които всеки път, когато се доближиш, всеки път, когато нежно се докоснеш до тяхната енергия, до тяхната светлинка, до тяхната празничност, става ти на тебе светло, празнично. Хората празник, хората, които вдъхновяват живота ти, хората, с които имаш удоволствието и честа да се виждаш, да споделяш красивите мигове и наистина празника на живота. Защото умеем ли да празнуваме? Умеем ли да се наслаждаваме на постигнатото? Умеем ли истински да консумираме плодовете на труда си? Ако през цялата тази година ти си се трудил, ти си опитвал да правиш прекрасни неща за себе си и насочени навън към другите, може би идва един момент, време за празник, време да осъзнаеш всички тези неща, време да направиш една много нежна равносметка и време да се отпуснеш, да се насладиш, да осъзнаеш какво всъщност си сътворил и си създал. Време, в което да позволиш на душичка да се отпусне, да се разтвори, да разцъфне и да празнува. Всичко около нас започва да се превръща в празнично. Направи така, че самия ти да усещаш празника в душата си. Създай атмосферата в дома си, на работното си място. Обличай дрехи, които те карат да се чувстваш празнично. Насочи вниманието си към неща, които те карат да се чувстваш празнично. Общувай с хора, с които заедно споделяте празника на живота. Чувствай празника в душата си, защото не всеки човек умее да празнува живота. Не всеки човек умее да цени и да се наслаждава и да празнува всеки един миг от живота. И когато човек започне да празнува всеки един миг от живот, когато всеки един ден се превърне в истински празник, то тогава, в края на годината, връщайки се назад, преминавайки мислено през цялата година, която вече изтича, никога няма да си кажеш колко бързо е минала тази година. Да, от позицията на тази точка към позицията на миналата точка наистина изглежда като да е минала бързо, но ако се замислиш, си свършил толкова много прекрасни неща. А ако се замислиш, толкова много стъпчици, толкова много мини постижения си правил във всеки свой ден, толкова много си прескачал всеки ден малко по-висока летва, малко по-високи препятствия, малко по-високи предизвикателства, през които се преминавал. И ако такива са били дните ти, и ако всички ние се научим да празнуваме живота, всеки ден да празнуваме живота всяка една секунда, да празнуваме факта, че дъхът тече през нас, защото живота никому не е даден просто като някаква даденост. Защото много често в такива мигове на празник осъзнаваме, че живеем живота си като че ли ни е някаква даденост. Като че ли времето тук ни е гарантирано, определено и толкова сигурно, че ние сме си тук по принцип. Когато осъзнаем, че всъщност всеки миг, всеки дъх е повод за празник, всеки път, когато вдишваш живота, това е повод да празнуваш живота. Всеки път, когато ти е даден нов ден, да се събудиш сутринта, нов дъх, който да премине през тялото, това е повод да осъзнаеш, че си жив, че живота тече през теб и че всеки нов дъх е празник. Точно в самото начало на декември пожелавам ти, настрой сетивата си, настрой себе си, почувствай празника в душата си, почувствай празника в сърцето си, покани празника през сетивата си, покани празника да запали пламъчетата в очите ти. Празнувай, споделяй празника с прекрасните хора, с които споделя живота си.
Настрой се за един прекрасен месец. Настрой се да празнуваш живота. Във всеки миг, във всеки ден, който идва, със всеки дъх, който идва и преминава през теб. Защото си струва да празнуваме живота, да осъзнаваме колко е скъпоценен, да осъзнаваме колко много стойност има във всеки един миг. Дори когато ни е трудно, в тези мигове, когато ни е трудно, също има безкрайно много стойност, безкрайно много смисъл. Да празнуваме живота. Настрой сетивата си, почувствай, че ни предстои един вълшебен празничен месец. Мислено премени през декември и почувствай празничното настроение, празничната настройка, уханията, ароматите, удохотвореността във всеки един миг, във всеки един човек. Излъчвай, зареждай хората около себе си и нека бъде светлина, нека бъде доброта, нека бъде благодат за всеки един от нас. Нека има прекрасното ухание на обожавам мандарелки. Всъщност това е още една дума, която обожаваме в нашето семейство, която нашата дъщеря измисли. Знаеш, че децата измислят невероятни думи и ние много харесахме думата мандарелки. Те вече не са мандарини, те вече са мандарелки, защото тази дума толкова повече им подхожда. Наслаждавай се на всяка мандарелка, наслаждавай се на всяко усещане, което ти носят празничността, уханието на канела, всякакви прекрасни вкусотийки, които правиш в дома си. И празнувай всеки миг, и празнувай всеки нов дъх, и празнувай всеки нов ден, и празнувай живота. Вълшебен, прекрасен, магичен и много дъгичен ден ти пожелавам. И не забравяй, че живота е истински чудно прекрасен и много меден. Събуди празника в душата, сърцето, очите и сетивата си. Вълшебен ден! До скоро!